Здравейте, аз съм Наталия, а вие сте с каналът Аз разбирам. Това е мястото, в което всяка седмица получавате минимум 2 видеоурока по химия. Също така ще има и други интересни видеа, които са свързани с по-скоро житейски проблеми или казуси и ще получавате информация, която не получавате в училище. Неща, които не учите в училище. Ако това ви звучи интересно, може да се абонирате съвсем безплатно е. Днешната тема ни е сапуни и синтетични миещи вещества. Знам, че е странно, може би за някой от вас, че се хвърлям точно на този урок. Това беше пожелана тема, която беше придружена с мазнини, но тъй като за мазнини няма как да говоря, имайки предвид спецификата на строежа на тези вещества, преминавам към сапуни и синтетични миещи вещества. Надявам се урока да бъде полезен, макар че е малко по-насочен, чисто информативно. Сега, нещата, които ще разгледаме, целите на днешният ни урок е първо да разбереш какво са сапуните. Това е едно от основните неща. След това ще разгледаме разликите и всъщност трябва да разбереш каква е разликата между сапуните и синтетичните миещи вещества. И накрая, но не на последно място като важност, ще разгледаме тяхното влияние върху околната среда. Това не е тема, която трябва да бъде пренебрегната тук в случая. Сега първо, какво са сапуните? Сапуните се получават при химично взаимодействие между висшите масни киселини и основите. Сега основата може да бъде натриева основа, при което се получават твърди сапуни, или калиева основа, при което се получават течни сапуни. Ето това е химичното взаимодействие, което е всъщност между висша масна киселина и натриева основа. Виждате, може би, от самата структура, от молекулата, която е представена тук като растително масло. Всъщност маслата, мазнините като цяло са много сложни и дълги като въглеродни вериги. Имат в себе си функционални групи, които до момента не сме изучавали в канала. И като цяло за мазнини в момента точно поради тази причина не мога да говоря. Важното е, че това, което се получава са соли, всъщност, които сол и виждате тук и глицерин. Глицерин има глицеринови сапуни, това също го знаете, така че общо взето това е един процес, който е доста известен. На практика сапуните са алкални соли на висши масни киселини на мазнините и процесът е известен като сапуняване. Това е един от основните процеси в тази тема всъщност. Това са лесно разтворими във вода вещества, които се дисоциират и всъщност тези иони, които се освобождават, извършват така нареченото измивно действие. Тоест те, ако не са се дисоциирали, не биха могли да проявят това измивно действие. Или иначе казано, ако си миете ръцете само с сапун без вода, няма да постигнете този измивен ефект, който по принцип търсим, когато мием своите ръце. Сега, разликата между мазнини и синтетични миещи вещества, мислех си как да ви го представя и всъщност установих, че най-добрият вариант да може да разграничите тези два вида вещества е именно чрез табличка. И реших да ви направя една таблица, в която всъщност описвам различните признаци, по които могат да бъдат сравнявани, като първият основен признак е всъщност основната изходна суровина за производство. Това е основната разлика всъщност между тях и тя е всъщност, че сапуните се произвеждат от природни мазнини, такива, които са независимо дали са растителни или животински, но природни, такива, които ги има в природата, от природни вещества, докато синтетичните миещи вещества, те затова се наричат синтетични, тъй като те се получават от изходна суровина, която е извлечена от нефта, т.е. въглеводороди, които са получени от нефт. Електролитна дисоциация и двете се дисоциират, т.е. отново повтарям, че измивното действие се дължи именно на факта, че те се дисоциират. Хидролизата е един вид взаимодействие с вода. Всъщност това при сапуните го има, но при синтетичните миещи вещества отсъства, което в известен смисъл е предимство, когато става въпрос за експлоатацията им. Има няколко неща, които са отнасяния в различни среди. Значи характерът във воден разтвор на сапуните е основен, което е
известен недостатък, а известно предимство на синтетичните миещи вещества е това, че те имат неутрален характер във воден разтвор. Т.е. когато се дисоциират, характера на водния разтвор, който се получава, не е основен, а неутрален. И сега имаме поведение в киселинна среда и поведение в основна среда. Всъщност сапуните се пресичат както в киселинна, така и в основна среда, а синтетичните миещи вещества не се пресичат нито в киселина, нито в основна среда. Всъщност именно това предразполага тези синтетични миещи вещества да се ползват за повече неща, за по-голям обем от неща, свързани именно с промишлеността и производството. И последното, което разглеждаме, е употребата. Всъщност сапуните всички знаем за какво се използват. За миене, почистване, пране. В промишлеността също има част от приложенията в промишлеността. Докато синтетичните миещи вещества имат доста така по-широк обхват на употреба. Основно те се употребяват като суровини в промишлеността, по-конкретно в хранителната и текстилната промишленост, също така в производство на синтетичен каучук и пластмаси и така нататък. Имат изключително много приложения. Сега тук горе-долу разгледахме и ти може би успя да установиш какви са основните предимства и какви са основните недостатъци и на двете вещества, но много е важно да се уточни и какви са предимствата и недостатъците спрямо околната среда, като под околната среда ние хората също спадаме към нея, разбира се. Сега синтетичните миещи вещества са доста по-устойчиви. Това предполагам го установи и тук в тази таблица, тъй като казахме, че имат неутрален характер, както в кисела, така и в основна среда не се пресичат. Т.е. те много трудно биват повлиявани от други обстоятелства около тях или така наречената външна среда за самите тях, докато при сапуните там е много по-лесно да бъде променена структурата им от външни обстоятелства. Сега, нека да разгледаме какво е влиянието им върху околната среда. Първо, сапуните не замърсяват околната среда. Това е основното им предимство и може би заради това им е така широко употребата, защото те лесно се разграждат по биологичен път. Биологичен път означава, че те биват напълно усвоявани от околната среда, като в случая може да се коментира това, че те напълно се разграждат в почвата, тъй като бактериите ги изяждат, така да се каже, както и в природните водоеми. Тоест сапун, който бива изхвърлен в околната среда, има много по-кратък период на биоразградимост. За разлика от синтетичните миещи вещества, те не се разграждат по биологичен път и се натрупват много често по кожата, по човешката кожа, което всъщност с времето може да предизвика алергии и гъбички, а пък във водоемите това, което се получава, е, че се образува дебел слой пяна от тях, който нарушава обмена на водата, всъщност така наречения кръговрат на водата, се спира поради факта, че имаме всъщност и недостиг на кислород във водата. Много голяма част от животните, от организмите, които са в конкретния водоем, се затруднява тяхното нормално съществуване, нормално функциониране на техните организми и това води до последици, които са сериозни в дългосрочен план. Как може да избегнем всичко това и всъщност възможно ли е това нещо? Всъщност има светлина в тунела и причината за това е, че има синтетични миещи вещества, които са безвредни за околната среда. Защо те са безвредни? Защото всъщност тяхната структура е характерна, с права въглеродна верига, именно такива синтетични миещи вещества трябва да се набляга, да се произвеждат. Ако ви хареса видеото, може да ме последвате чрез линка в описанието, който ще оставя към платформата Учители БГ. От тук може да вземете мои координати, може да ми оставите съобщение и аз ще ви отговоря за някой частен урок или нещо друго. Може да видите отзивите, които са оставени от хора, с които съм работила. Може да разгледате всичко, което ви интересува. Също така ви давам абсолютното право в коментарите да ми пишете теми, които желаете да чуете за напред. Не забравяйте да се абонирате, ако още не сте го направили, да споделяте това видео в социалните мрежи. Споделяйте го със своите съученици, с деца, които са около вас и имат нужда от помощ с химията. Също така харесайте видеото, коментирайте го, споделяйте го. Чао от мен и до следващия път!